Професорът е поканил в предаването бандата Огнен Рок. И Огнено я аплодира. Мисля, че тая вечер ви грабнахте вниманието. Много хора гледат Времена и нрави. Повече, може би, от почти всички останали предавания. От сърце ви благодаря. Винаги сте добре дошли с вашето блестящо, вдъхновено и в същото време толкова на високо техническо равнище представяне. Освен фен на рока, професорът е и певец. Нека си припомним едно негово изпълнение. Не съм никакъв певец, нали много добре знаете. По вълните песен се носи, Санта Лучия, Санта Лучия. По вълните песен се носи, Санта Лучия. Голям шоумен е професора. Когато го напуснаха, нали, от TV2, целият екип на Господари на ефира беше изпаднал в мирова скръп. Ама той вече е прекрасно, пък не пъчи. Знаете, скъпи приятели, че без професора ние сме и я Те се казва загубени. Абе, загубена работа. Слава Богу, Пипити го реабилитира, за да го поздравим на новото поприще. Сме подготвили едно блокче, озаглавено с Богом TV2. Професор Юлиан Бутуцки. Както често се случваше във Времена и нрави на TV2, телефонът е загрял от обаждания на почитатели на професора. Първо искам да ви попитам, господин Вучко, вие сте професор по какво? Защото аз лично не знам вие какъв професор сте. Аз съм давал 10 пъти обяснения за това. Не, аз ви задавам въпроси и вие сте давали... Коя сте вие, че на вас да ви давам обяснение? Коя си ти, че да ти давам обяснение? Аз съм Христова от София. Да. Вие сте никой. професорът бързо палеше моторетката и... Затворете телефона, колеги от апаратната. Това е една брутална жена. Така си е, брутална жена. Ще задава такива брутални въпроси. По какво е професор? Разбираш ли, професора. Затворете телефона, колеги от апаратната. Това е една брутална жена. Не съм брутална, вие сте затворете, ако обичате. дето си мисли, че сте най-велик. Вие ако обичате, моля ви се, колеги от апаратната, ако обичате, човек, който не уважава мнението на зрителите, е простак, мухлясъл, старец и аз се чудя какъв професор сте. По какво сте професор? Предстои професорът да подхване и колегите си от апаратната. Колеги от апаратната, питам ви, още ли ще чуваме тая жена да повтаря едно и също нещо? Аз се очудвам, че толкова дълго я търпите. Все пак професорът ще разясни какъв точно професор е. Аз съм обяснявал това на такива като нея, озлобени и комплексирани хора, много пъти вече. В СКАТ и тук един-два пъти. Аз всяка вечер ли да обяснявам на такива като нея, защото такива като нея всяка вечер се обясняват. Всяка вечер ли трябва да й казвам, че аз съм, да й обяснявам, че аз съм професор по теория на художествената култура и по арт-менеджмент, че съм доктор на медицинските науки, че имам 23 книги, от които 10 са фундаментални и са носители на най-високи национални награди. Колко пъти да го повтарям това? Един ден, може би, трябва да дойде тук с един панер и да си покаже огромните фундаментални книги. Леле, цял панер! Цял панер огромни фундаментални книги. Един ден, може би, трябва да дойде тук с един панер и да си покаже огромните фундаментални книги. Едно не мога да загрея, Зуек. Дали книгите на професора са по-огромни или по-фундаментални? Нека чуем още едно фундаментално изказване на професора. Искам да ви кажа, вече е време да се спре да се говори за рейтинги. Номер 1 в целия ефир е Времена и нрави. Това е най-системно гледаното предаване в България. Най-системно гледано.
Новините, може би, са пред мене. Не е сигурно. Разбира се, и то на най-големите телевизии. Но те пък са в друг пояс, така че ние не си месиме капите. По-системно гледано предаване наистина няма. Нека чуем и за една представителна извадка. Нашия изпълнителен продуцент Влади Вълчев извлече изявления на 15 човека за моето предаване от интернет. 12 от тях са хвалебствени. Трите нехвалебствени, веднага да ги завлечете пак обратно в интернет. Веднага! 12 от тях са хвалебствени. В едно от тях, което е най-интересното, един човек казва: Спираме на най-интересното. Какво е казал човека? Ще научим веднага след нашата реклама! Ето ни отново след рекламите! Преди рекламите професорът ти беше обещал да каже нещо много интересно. В едно от тях, което е най-интересното, един човек казва: аз съм от село с 300 човека. 200 човека от тях неспирно гледат предаването "Времена и нрави" на професор Вучков. Това село явно неспирно са излъчвали "Времена и нрави". Значи от 300-200 човека само в едно малко село. Селата в България са 1500 души. Смятайте колко голяма наистина аудиторията на "Времена и нрави", но това не е достатъчно.